поредното клипче за това колко съм възмутен от това, което се случва в България. Излезнаха страшно много хора по площадите да викат и да протестират за бюджета. Така. Защо не излезат сега по площадите да викат за левчето, че го изравниха с еврото? Защо не излезат да викат за цените на тока? Как лъжат хората и крадат EVN и там не знам си кои, крадат страшно много пари от хората за ток. Защо не излезат за храните? Защо храните продължават да са на тези цени? Огромни цени. Ето тук една Гърция, една Румъния. Храната е много по-евтина. Тук при нас цените са ненормални на храните. И никой не прави нищо. Няма хора по площадите за това нещо. За страховки, винетки, граждански отговорности, не знам си какво. Къде отиват всички тия пари? Некой да излезе да протестира за това нещо. Да вика, да крещат. Не! Пътищата са ни в окаяно състояние. Ето бях до София. То не мога да караш повече от 80, защото е дупка до дупка, дупка до дупка. Не знам. То па бива, ама българският народ изпросте страшно много. Той не знае за какво да излезе по площадите и за какво да вика. Последния път, когато и падна и това правителство, излезнаха заради бюджета. Какво разбира българин от бюджет? Българин е прост. Те историята ни смениха и ни я подмениха. Никой не се дигна. И още куп неща, които са в минус за българина и никой не прави нищо. Бати простотията направо. Нямам думи за този народ. Колко е подкупен, колко са злобни станали, колко не са единни. Това е нещо страшно. Ходил съм в казармата, клел съм се да пазим тази държава. Ма какво да пазим, бе? Кого да пазим? Комшията къде иска да ми забие нож у гърба ли? Кого да пазим? Депутатите къде всеки ден ни го слагат през гащите ни го слагат. Кого да пазим, ако стане нещо? Путка ви майна на това племе българско. Българи е, бати българите смотани.